Няма, так вам нищо без напрежение. Много съобщения получих, много пожелания и много се радвам. И много благодаря на всички, така че се сетихте за мен и че не съм останал на заден план. И че много хора ме подкрепят и питат какво се случва, какво става с мен. И така, да сте живи и здрави хора и вие, и цялото и всички семейства, познати и весело посрещане на новата година. Тук сме на един бюфет с верни приятели. Няма да ви покавам, защото по тяхно желание не искат. И така, само набързо, нали, да ви пожелая за новата година да сте по-надъхани, по-смели, по-честни, откровени, почтени. И ако който работи, да, всичко от себе си, двойно повече да работи, се раздава на макс и успеха няма за късне. Това е, живи и здрави, благодаря на всички и ще се виждаме евентуално. От много хора ме викат, за какво спря с видеята, много добре беше, много добре се получава, много добре говориш, само похвали, но реших, че по-добре да спра, защото тая информация безплатна, аз която я споделях и казвах, трябва да минат години време за хората, за да я преживеят, за какво. Аз на тепсия готово го давам. И пак излизам криво разбран. Та така, продължаваме да празнуваме, после тук фото сме и има какво да се обрави, има волинг, има зали. Сега сме на бюфет тук от най-различни кухни от цял свят. Има доста хора. И това е, приятели, живи, здрави, весело посрещане и до скоро!